Помилуй. За да ни се дарува благодатта, избавлението Йордано, благословението чрез силата и действието и слизането на Светия Дух на Господа се помолим. Господи, помилуй. За да бъде сатаната по-скоро срязан под нашите нозе и за да бъде разбито всяко лукаво намерение насочено срещу нас, Господа се помолим. Господи, помилуй. За да ни изведи Господ Бог от всяко нападение и изкушение за противниката ни, направи достойни съобщените блага, Господа се помолим. Господи, помилуй. За да се просветим с светлината и познанието и благочестието чрез слизането на Светия Дух на Господа се помолим. Господи, помилуй. За да изпрати Господ Бог Йордановото благословение и да освети тези води, Господа се помолим. Господи, помилуй. За да бъдат тези води дар за освещение, за избавление от грехове, за изцеление на душата и тялото, за всяка особена полза, Господа се помолим. Господи, помилуй. За да бъде